Каквато и елха да изберете, важното е, че празникът скоро ще влезе в дома ни. А с наближаването на Коледа от Делфинариума в морската ни столица са подготвили специални изненади за децата. Какви са те? Ще разберем сега от Емил Дамянов. Здравей! Здравей, Марина! За пореден път от Делфинариума ще подарят много усмивки и едно неповторимо преживяване за най-малките си посетители, като този път изненадата е наречена Коледа с делфините. А всички деца до 12 годишна възраст ще могат да се насладят на представленията напълно безплатно утре на 15 декември. А по всичко изглежда, че любимите на всички Доли, Йоана, Бимбо, Кимбо и Флипър сякаш нямат търпение да се срещнат със своите почитатели и, разбира се, да се забавляват заедно с тях. Сигурен съм, че и този път делфините ще представят най-атрактивните си номера пред децата, но за да разберем повече, тук при мен сега Ивелина Жекова, треньор на Делфинариума. Здравейте! Здравейте, здравейте! Кажете ни, какви изненади сте подготвили за децата утре? Много ми се иска да кажа, че Варненският Делфинариум абсолютно винаги е бил последователен в отношението си към своята публика и за пореден път ние отваряме вратите си празнично утре, 15 декември, за тези безплатни представления, в които ще имаме уникалния шанс. Вие, уважаеми приятели, деца наши, най-истинска и вярна публика, да посрещнеме дядо Коледа. Делфини, дядо Коледа, емоция. Сега, това, което знам със сигурност е, че ще има изненади. Но какви точно? Тук вече само дядо Коледа знае. Обаче, моля да подскажа, дядо Коледа е изключително информиран. Знае всичко за нашите делфини, за природата на делфините. Раздава, обожава да раздава подаръци, особено на умните и любопитни деца. Което означава, подсказвам, ще има въпроси към децата. Така че ги съветвам да научат нещо повече за нашите делфини, за природата на делфините, както казахме за имената, един от въпросите. И когато дядо Коледа раздава в подаръците и задава въпросите, да бъде достатъчно доволен и да получи тяхното, неговото одобрение. А общо колко представления ще бъдат утре? 4 представления утре. 10:30, 12, 15 и 30, 17. Споменахме за имената на делфините. Чуйте, много ви моля, обърнете внимание на Флипър. Делфинчето, което учим, което се старае да се впише вече съвсем, съвсем отговорно сред останалите. Даваме му този шанс. Перфектен е. Очакваме много изненади. Понякога повече полува, отколкото, нали, му се получават нещата. Но вярваме, че е забавно и ще бъде забавно за всички. Дядовци, баби, майки, бащи, най-хубавият подарък, контакта с делфините, Варненският делфинариум, 15 декември. Много ви благодаря. Сигурен съм, че забавлението ще бъде на максимум. Това е за сега от тук. Марина, обратно към теб. Емил Дамянов, благодаря ти от животните, които